Уважаеми господин Карчев, госпожо Костадинова, госпожа Янева, Ваня, скъпи приятели, скъпи колеги. Когато на пролет всичко се раззеленее, малка България празнува своя голям празник 24 май. И Свиленград. Нашата родина е държава на духа. Въпреки жестоките удари през годините, няма друг европейски или световен народ, който да се похвали със своите Кирил и Методи и с тяхното велико национално, интернационално дело. Затова днес, на 24 май, отново се поздравяваме с най-хубавия цветен и светъл български празник. За да помним, че България е люлка на писмеността и духовността, за да помним, че светите братя Кирил и Методи са едни от най-светлите личности, превърнали се в своето дело българите в нация. За да помним, че ние сме дали нещо на светът и на все Словени книги да четат. И ако у нас, всичко у нас е било спорно, политика, стопанство, териториална цялост, то безспорно едничкото ни недосигаемо нещо, едничкото ценно и съкровенно за всички българи е нашия единен език и писменност. 24 май е ден на българската просвета, но и ден на българската култура и читалищата. Българското читалище е уникална обществена институция, съхранява традиции, оформящи културния ни облик. За нас, членовете и ръководство на Народното читалище просвета в Свиленград 1870 и всички читалищни работници в община Свиленград е гордост да сме част от този уникат. Нашето читалище е основано през 1870 година и е едно от първите в България. 150 години по-късно ние продължаваме да развиваме многостранната култура и просветна дейност и с възрожденски дух да възпитаваме и вдъхновяваме. Почти няма област на художествено творчество, която да не е развита в читалище. Имаме 17 колектива за любителско творчество, 6 клуба и 4 школи, в които са ангажирани над 360 души, половината от които са деца. Днес отправяме най-хубавите си пожелания към близки и познати. Бъдете здрави, бъдете честити. Нека уважаваме и пазим своето най-голямо богатство и гордост словото. То ни е помогнало да оцелеем в трудните моменти и да се запазим като нация. То ще ни помогне да израснем духовно и да се отличим от останалите. Защото нашето слово е уникално и заслужава да го пазим като очите си. Честит празник на всички, които търсят и искат духовната храна. Честит празник на тези, които имат потребност от духовно израстване и усъвършенстване. Честит празник, селенградчани! Благодаря ви!